Аз съм Милана Йончева Филова, майка на трима сина. След една седмица се навършват 10 години, както се прибрах в България. Най-доброто нещо, което съм правила заедно с съпруга си като решение. Точно тогава беше започнал и пътя на България към Европа, Европейския съюз като цяло. Имам три си мои лични каузи, които искам да отстоявам. Първата е, искам България да стане едно прекрасно туристическо място, защото съм го показала, имах гости от щатите, изключително щастливи и удовлетворени бяха от това, което видяха, въпреки че беше през зимата, нямаше нищо, което да не показах, отнесе вардомелник. Искам хората да разберат, че аз, живейки в щатите, винаги съм казала, че България е част от Европа. Беше много трудно да го обясня. Сега предполагам, доста вече знаят. Втората ми лична кауза, това е демографската криза, която за моя голяма радост, град Казанлък, градът на щастието, както аз си го наричам, това не го забелязвам, защото имам около 32 семейства, ако не се лъжа, с по 3 деца, 2 чакат трето, имам един общински съветник с четвърто. Така че тази криза, аз лично не я знам, може би абсолютно целенасочено се обграждам с такива хора, за да не се чувствам странно. Чувствала съм се странно, да, в началото. Много държа да отбележа, че решението да ги имам тези три деца винаги е било, след като съм се прибирала в България, никога нямаше да имам, може би, второ в щатите, защото е много трудно. И младите искам да се приберат. Знам колко е трудно да са ви надалеж децата. Аз лично съм изживявала невероятни кризи, два пъти съм се прибирала без да съобщавам, защото винаги ми е било мъчно за България. Сега, за тези 10 години съм се прибирала винаги всяко лято и съм забелязала положителните неща, започвайки от мръсотията. Хората станаха доста по-организирани и аз го давам на това, че границите бяха отворени и видях как е навън в чужбина. Тази бокуците се изхвърлят през колата, не е нормално, не е нормално да си хвърляш хартиките. Така съм възпитала и децата си. Аз се утвърдих града на розите чрез фабрика за рециклиране, която изградихме по Европроект. Изключително съм благодарна на тази възможност, която ми се отдаде, тъй като това без Европейския фонд нямаше да бъде възможно.